Така. Ето го и гревека. Така, имаме отстреляни 2 гургулици. Отиваме да ги търсим. Продължаваме. Прелета още не е приключил. Ето я. Мале, след толкова търсене, най-накрая я открих. Може да видите за какви треви става въпрос. Никога не се отказвайте от отстрелян дивеч. Запаметявайте мястото, където е. Отивайте и търсете упорито. Нека да не става храна за хищниците. Остана само една гурга. Търсих я, може би около 15 на минути. Не можах да открия. Има още малко време. Ще се опитам да открия и последната. Така. Където стрелях. Опа. Идват още. Много нависоко.
бяхме длъжни да пробваме. Така. Стрелях оттам. Горе-долу. Горе-долу тук. Така. Така. Тук има перо. Значи, предполагам, че траекторията, ако снопа от съчмите са откъснали перото, че може би малко надясно трябва да дойдем. Тук има отново малко перушина. Ето къде. Ето я! Ето я! Вижте! Вижте, преди да я взема. Летяла е след удара, след изстрела ми, се е забила и вижте колко трудно може да се забележи. Това, което издаде, още едно перо има тук, погледнах към него с периферното зрение. Видях. Може би самия прелет беше около 20 на минути и близо 1 час ги търся. Лошото е, че не изгубихме нищо. Добър следобеден прелет. Имахме някой друг пропуск.